María, ¿por qué vivo yo? Хайде ме нервирай, бе! María. Ще ме търсите с такова, под микроскоп. А? Добре! ¿Qué haces tú, capullo? ¿Qué haces tú? Nada, Solo morir, solo morir! ¡Dinos, Caquel! Cerveza! Така е става. Трябва портофел трябва. ¡No pasa nada! ¡Oh! То му нямаше нищо. Духате! Тапаци! Е, сега е пиян. Кога каза това? Иха! Така беше, когато доведох Аз съм от пиян. Дидия, да? Тояга Въобще ли си! съм пиян? Манара си! Въобще ли съм пиян? Въобще! Но сега ще напиеш. ¡Dinos, Caquel! Желе, майко! Що тръгнахме тука, бе? Басти да гледам, бе! Бокуци! Кажи сервеса! Бокуци! ¡Mierda, todo mierda! Оно ми е! Ай, ¡Ey! Digo, dame un beso, no quieres un beso. ¿Quieres? Дай танцуй там, че те снимаме. Дай, че ти мириш устата, бе. ¡Ey! ¡Oh! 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 ¡Dinos, Caquel! Тихо! Ама така не ма се разбереме, само прекъсваш видеото. Чекай, ще се зуба. Porque você viu que você estava jogando? Esse veja pouquinho. Eu olhei, estava vendo. Estava vendo. Не там! Gostei. Аз обичам това. Аз съм служил да се види. Браво, моето момче. Лекичко! Стопи! Слушаме Кея, бам! Да, няма да я бъде. Не! Никога в живота. Това е като Каспара. Това е Каспар. Това са Баров. Кажи ми! Ай, сега се смеяш да с нас.
А? Ей, вампир! Лидер Качел! Аз тук няма да правиш. Тая история ще прослави. Е, това ще прослави. Цункай го в устничката. Дава. Изяш му джуката. Не сте бил се видели га. Лидер Качел! Оп! Не македонца, дори не знам македонски. Знае ми уя. Лидер Качел! Жорето от Ракител, дали се сме Жорето от Ракител, като го погледал ютубето? Иди малко по-надалеч, че не мога да фане камерата хубаво. Иди по-назад.